Тонкис, къде е канала? Тонкис, чучото, къде е канала? Като питам, казвай бързо, за да нита ритъм. Играл съм ти бурята. Едно добро утро ни каза. Чули за канала? Кой е канал? Канала, Какъв канал, бе? Какъв канал, не? Това ли всички говорят за канал? Моят канал тук е задушен. Събира се малко назад, не е никъде за никакъв канал. Не съм чувал за канал, ще не се помня. Благодаря ти. На копитон стрелата, не спасва с глас, трупя стъклата. А тук поздравява мой човек мъглата. Мацките накокани, пококали, вървят все едно. Тонкис, къде ти е канала? Майна. Абе брат, на Тонкиса къде му е канал? Къде му е канал? Кой знае, брат, къде му е канала? Къде му е канала? Тонкис, къде ти е канала, бе? Апки, какво стана от хоте? Биета пак, още ме спъма. Не стига, че само мога ме занимаваш с глупости и сега се напил като живота, щом аз ти говоря. Стига си пил силата на дялото, защото всеки момент, че почнеш да лиеш стени, че мислиш, че са от шоколад. Те в тапака заспивам пак. Ти вземи се събуди, щом котката ти говори, смятай колко са направил, майна. Какво има, мило? Нищо, мило, просто кошмар. Както да знам. Здравейте, хора! Ето го канала. Абонирайте се сега. Вика, какво става? Си викам, какво да става? Тя ми вика, що става? Айлак. Питаме, какво правя? Викам, ти какво правиш? Вика, какво да правя? Бича, айлак. Идва, вика,